Без споразумение за прекратяване на огъня приключиха поредните преговори между Русия и Украина. В турския курорт Анталия се срещнаха външните министри Сергей Лавров и Дмитро Кулеба. Имаме слънчогледово семе, с което да гарантираме производството на олио за следващите 4,5 години. Как се движиха цените днес? Има ли олио по магазините и презапасяват ли се хората? Проверка на Посвета у нас. Украински актьори пристигнаха при колегите си в Габрово часове, след като в град Николаев е извършен военен десант. Разказ пред БНТ от първо лице от директора на театъра в града. Блокирали сме центъра. Ако влязат в града, ще взривим мостовете, за да не могат да продължат. Шестима украински тенисисти и техните семейства вече са в България. Те ще получат и правото да се състезават в държавните ни първенства. Едно от най-важните решения, които си взел тренерският управителния съвет, е да бъдат допуснати с украинска картотека. Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Взаимни обвинения между Киев и Москва след нападението срещу родилен дом в Мариупол. Трима души, сред които и едно дете, бяха убити при въздушния удар, нанесен от руските сили в момент, когато е трябвало да бъдат в сила прекратяване на огъня с цел изтегляне на мирни граждани. 17 души са ранени, съобщи президентът Зеленски, и нарече лъжа твърденията на Москва, че в болницата не е имало пациенти. Мащабът на пораженията върху родилния дом и детската болница е огромен, показват кадрите, заснети след удара. На тях се виждат хора, които се опитват да избягат от поразените сгради. Президентът Зеленски съобщи, че ранените са деца, жени и медицински персонал. Руснаците са били излъгани, че в болницата няма пациенти, както и че няма жени и деца в родилното отделение. Руснаците са били излъгани за това, че там са базирани националисти. Както винаги, те лъжат с увереност. Военните престъпления не са възможни без пропаганда, с която да ги прикрият. Искам да им кажа едно нещо. Ще ви бъде потърсена отговорност, както и на онези, които дават заповедите за бомбардиране на цивилни. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков обяви, че руските сили не поразяват цивилни цели. От Анталия, където беше за преговори с украинския външен министър, Сергей Лавров също коментира темата. Не за първи път чуваме патетични вопли за така наречените зверства, извършени от руските въоръжени сили. В Съвета за сигурност на ООН представихме фактите, че тази болница отдавна е била завзета от батальона Азов и други радикали. Те са прогонили родилките, сестрите и персонала. Това беше база на ултрарадикалния батальон Азов. Тези данни бяха представени преди 3 дни. Тези сателитни кадри са заснети преди и след началото на военната операция в Мариупол и показват мащаба на разрушенията в града. Повечето пострадали и унищожени сгради са жилищни блокове, домове, търговски обекти. Пристанището на Азовско море със стратегическо значение за Русия е на практика откъснато от света. Обсадата на града с близо половин милион души население започна преди 8 дни. Николай Осиченко, директор на Мариуполската телевизия, съобщава, че в града няма ток, вода, газ, нито отопление, а убитите са хиляди. Във Фейсбук той предава новини от града. В 4 сутринта започнаха обстрели, прелитания на самолети. От сутринта 5 пъти прелетя самолет. Всяко прелитане завършва с въздушен удар. В 23-ти микрорайон ситуацията е катастрофална. Издига се дим. Пред екипа ни колеги журналисти, които се намират в Киев, споделиха, че вече седмица не могат да се свържат с децата и съпругите си в Мариупол. Те са в пълна неизвестност за съдбата им. С повечето жители на града няма никаква телефонна връзка. Някои от жителите на Мариупол, които успяват да достигнат до покрайнините, въпреки продължаващите обстрели, се свързват с мрежи на мобилни оператори съвсем за кратко. България ще настоява за подкрепа от страна на Европейския съюз заради бежанската вълна вследствие на войната в Украина. Това каза премиерът Кирил Петков в началото на извънредната среща на върха на лидерите на страните от Европейския съюз, която се провежда днес и утре във Версай. Освен ситуацията в Украина, европейските лидери обсъждат и намаляването на енергийната зависимост от Русия и укрепването на отбранителните способности на Европейския съюз. Сега, на пряката на линия от Париж, Десислава Апостолова. Деси, какви решения да очакваме от срещата?
Добър вечер. Една от главните теми, които се обсъжда тази вечер тук, е свързана с членството на Украйна в Европейския съюз, с заявеното желание от нейна страна да стане член на Европейския съюз по специална процедура. По този въпрос обаче няма единство сред европейските лидери. В декларация, която се очаква да бъде приета по-късно тази вечер, ще бъде записано, че Украйна е част от европейското семейство, но така или иначе няма да има конкретни дати, свързани с нейното приемане в Европейския съюз. Друга важна тема е свързана с откъсването на зависимостта от руския газ, енергийната зависимост от Русия. Нещо, което лидерите предстои и на следващата среща на върха да обсъждат, както и общо европейски мерки, свързани с високите цени на енергията. Както и ти спомена, ще се обсъжда и готовността на Европа сама да се отбранява. Чуйте какво каза още българският премиер и френският президент Макрон. Което аз ще искаме европейските партньори да ни подкрепят финансово, особено всички страни, които сме по-близо до конфликта. За газа, ние знаете, че работим по гръцката връзка, но тук е важно да помислим какво би станало, ако от Русия спрат газа. Аз не вярвам, че ще стигне до там, но аз вече заявих неведнъж, че България единствения начин да се справи с такъв казус е да спре експорта на ток в такава екстремална ситуация. Хубавото е, че виждам разбиране от европейските колеги, че само в такава екстремна ситуация това би било възможно. Днес вземаме стратегически решения. Те ще имат съответните последствия. Ще дадем специален мандат на Европейската комисия до края на месец март. И съвета, който ще се състои, със сигурност ще трябва да вземе решения по отношение на енергията, а също и на земеделието. Трябва да подготвим и решения по отношение на отбраната. И определено ще трябва да предвидим нови инвестиции. И по време на разговорите днес и утре, ние трябва да определим ясната си позиция за тези инвестиции. Дали те ще идват от частния сектор, от националните бюджети или от общите ни европейски бюджети за разходи, както стана по време на кризата с коронавируса. Утре предстои да разберем дали останалите европейски лидери са склонни да бъде отпускана финансова помощ на държавите като България, които са близко до конфликта и приемат бежанци, и откъде ще дойдат тези пари. Благодаря ти, Десислава Апостолов, с актуалните новини от срещата на върха в Париж. Без споразумение за прекратяване на огъня завърши първият кръг от преговори между външните министри на Русия и Украйна в Турция. Дмитро Кулеба заяви, че исканията, представени от Сергей Лавров, се свеждат до капитулация на Киев. Руският дипломат заяви, че не вярва конфликтът в Украйна да прерасне в ядрена война, но предупреди Съединените американски щати и Европа, че Москва не желая никога повече да зависи от Запада. На преговорите в Анталия, на най-високо равнище от началото на конфликта, руската страна не е подкрепила украинско предложение за 24-часово примирие на всички фронтове и отваряне на хуманитарен конвой при бедстващия и обкръжен град Мариупол. Поставихме въпроса за 24-часово примирие за справяне с най-належащите хуманитарни проблеми. Не постигнахме напредък, защото изглежда, че други вземат решенията в Русия по този въпрос. Лавров е припомнил предложенията на Москва, представени на Киев. Руският дипломат изтъкна, че страната му се стреми към приятелска и демилитаризирана Украйна, в която няма забрана за всичко руско. Те искат капитулация на Украйна, но няма да я получат. Украйна е силна, тя се бори и провали първоначалния руски план. Готови сме да търсим балансирани дипломатически решения за край на тази война, но няма да се предадем. Не се очудвам, че господин Кулеба обяви, че не сме успели да договорим прекратяване на огъня. Тук никой не се канеше да договаря примирие. Сергей Лавров критикува оръжените доставки за Украйна от чужбина, включително от Евросъюза, и посочи рисковете за гражданската авиация при евентуална загуба на контрол върху ръчно преносимите противовъздушни ракети. Той обвини Пентагона, че на украинска територия работи върху патогени с потенциално военно приложение. Не подмина и последните санкции на Запада срещу Русия. Ще решим този въпрос, и то така, че повече никога и по никакъв начин да не зависим от западните партньори. Било от правителства или компании, които не се ръководят от своите бизнес интереси, а се превърнаха в инструмент за политическа агресия, на която сега е подложена Русия. Турските домакини на преговорите определят руската инвазия като неприемлива, призовават за прекратяване на огъня, но се противопоставят на санкции срещу Москва. Успешна евакуация на актьори от театъра в украинския град Николаев след извършения снощи военен десант там.
Колегите им от драматичния театър в Габрово им съдействаха за щастливата развръзка. Двете културни институции от години си партнират и са побратимени Нова военна криза, това придобива различно измерение. Наш екип успя за кратко да разговаря с директора на театъра в Николаев, който е мобилизиран заедно с всички останали мъже в страната. Неговият разказ за войната от първо лице вижте в следващия репортаж. Артем Свистун успял да изпрати в България една от актрисите в Николаевския театър и две свои близки с децата им в началото на тази седмица. На границата между Румъния и Украйна ги посрещнали директорът на театъра в Габрово и няколко служители, сред които украинката Светлана Цветкова. Това е нещо абсолютно нормално, нещо, което не може да не се направи. Това са наши братя. Разбрах, че не мога по някакъв начин там да помогна, поне да тук с моите сънародници. Няколко часа след като жените пристигнали в Габрово, в Николаев започва военен десант. Блокирали сме центъра на града, за да не влязат в града. Опитали са се да влязат в Херсон, не позволихме. Опитаха се да завземат летището, за да направят десант, но не позволихме. Ако влязат в града, ще взривим мостовете, за да не могат да продължат. Такава е ситуацията, много напрегната. Артем помага за евакуацията на хора, като само днес са успели да изпратят над 700 души. Ситуацията според него обаче е извън контрол. Мариупол са обстреляли родилния дом, пострадали са много жени. Очакваме още нападения всеки момент и сме в готовност. Близките на Артем са настанени в базата на Техническия университет в Габрово, а от театъра са готови да посрещнат и още нуждаещи се хора. Закончила си. Да. Любим вас. Бережгите себя. И към другите важни теми от деня. България разполага с слънчоглед за производство на олио за 4,5 години напред. Това заяви вицепремиерът и министър на икономиката и индустрията Корнелия Нинова и призова хората да не се презапасяват. Екип на БНТ провери какво се случва в страната. В повечето големи търговски вериги в София средната цена на литър олио е около 3,74 лева. Опашки и презареждане няма. Не така стоят нещата в страната. Наши зрители от Русе ни изпратиха снимки, на които се вижда, че в някои магазини олиото надхвърля 6 лева за литър и хората се презапасяват. В Хасково също някои магазини продават олиото за 6 лева за литър. Поскъпването на олиото през последните дни наистина доведе до засилено търсене, но в никакъв случай не може да се говори за недостиг на суровината по магазините. Конфликтът между Русия и Украйна е основният фактор, който създава усещане за несигурност и кара и производители и потребители да се презапасяват. Така смята зърнопроизводителят Милен Коев от русенското село Тръстеник, който отглежда над 3000 декара слънчоглед. Слънчогледът стигна порядъка на 2000 лева. Според мен се дължи на голямото търсене и малкото предлагане. Проверката ни при производителите на олио показа, че с започването на войната в Украйна, цената на слънчогледа, който купуват от 1,17 лева за килограм, е скочила на 2 лева. За да се произведе литър олио са необходими 2,5 килограма слънчоглед. Така според производителите при сегашната цена от 2 лева, предполагаемата цена на литър олио трябва да е около 5 лева и малко отгоре, като се сметнат и другите разходи за производство. Производителите на олио в това предприятие в Стара Загора категорично отрекоха, че трупат олио в складовете в очакване на по-високи цени по магазините. Ние като преработвател на слънчоглед и производител на олио не сме се запасявали нито с слънчоглед, нито с олио. След като спре войната, цената ще падне. Вицепремиерът Корнелия Нинова заяви днес, че в резултат на събитията от последните дни се създава паника сред потребителите и те се презапасяват. А това не е необходимо. Има огромно количество олио в България. Имаме слънчогледово семе, с което да гарантираме производството на олио за следващите 4,5 години. Тоест нямаме проблем с суровината. Според Нинова, проблемът с цената на олиото се крие в спекулата сред търговците, защото олио има достатъчно. Има олио, което е доставено в магазина на 2,97, а се продава на рафтовете на магазина за 5,99. Разликата е 3 лева и 2 стотинки. Тоест 100% над доставната до магазина цена, не на производител, а на доставната. 100% и малко отгоре слага търговеца. Е, какво е това, ако не е спекул? Нинова призова хората да не се презапасяват, защото повишеното търсене води до необосновано по-високи цени на олиото.
Русия забрани до края на годината износа на автомобили, самолети и дронове. По-рано в опит да отговори на западните санкции, Москва забрани за същия срок експорта и на комуникационно оборудване, медицински стоки, селскостопански култури и електротехнически изделия. В ограничителния списък има 200 позиции, сред които железопътни вагони, контейнери и турбини. Москва ще обслужва външните си дългове в рубли вместо в долари. Президентът Путин заяви, че санкциите срещу страната му ще се обърнат срещу Запада, включително под формата на по-скъпи храни и енергия. Той обяви, че Русия изпълнява всички договори за доставка на въглеводороди. Владимир Путин увери сънародниците си, че страната му ще реши настоящите проблеми и ще излезе от тях по-силна. Днес България и светът отбелязват 79 години от един от най-хуманните актове – спасението на българските евреи от ужаса на Холокоста през Втората световна война. С венци и цветя много хора почетоха и всички 11 343 евреи, депортирани от Северна Гърция, Вардарска Македония и град Пирот към нацистските лагери на смъртта. Разказ за спасението на Милена Кирова. Бях малък. И си спомням как един барабан удреше от улица на улица. Аз харесвах ударите на барабана и тичах да слушам барабана. Всички роднини и мои родители посърнаха. Разбрах, че са съобщили, че трябвало да се приготвяме по 5 кг багаж. И майка ми разряза чершафи, правеше турби, слагахме сухари и такива неща. В очакване на неизвестността дошло спасението. След няколко дена започнаха да се... Пак тоя барабан нещо съобщиха, че се отлагало. Свършено и настана радост. За толерантността и куража на българите говориха и политиците. България даде на света урок по хуманност. Какво можем да научим от историята? Да избираме доброто пред злото. Българите пратиха послания към идните поколения, че хората могат да направят промяната. Българският народ показа, че не приема и не допуска каквото и да е гонение и изтребление на невинни мъже, жени и деца, независимо от етническата им принадлежност. В трудни моменти българският народ показва сила, кураж и мъдрост. На днешния ден си даваме равносметка за отговорността, която носим за света, в който живеем. За да се помни, и учениците от 134-то училище в София сведоха глава и поднесоха цвете. Това, което се опитваме в днешния ден да отправим като послание към хората е никога да не оставаме безучастни към историята и събитията. А за човек, който знае какво е да воюва, има една ценност. На дневен ред излиза борбата за съхранение на мира. Столичният общински съвет няма право да вземе решение за паметника на съветската армия, защото той е държавен. С този аргумент от групата на ГЕРБ в общински съвет отговориха на обвиненията на кмета на район Средец Трайчо Трайков, че общината няма мотивация да вземе окончателното решение за премахването на паметника на съветската армия. Кметът по култура на столичната община Мирослав Боршош добави, че всички въпроси по преместването на паметника трябва да се задават към правителството на Кирил Петков. Днес ние отново виждаме как топката се прехвърля на Столичния общински съвет. В качеството ми на председател на Комисията по образование и култура, още през есента на 2020 година, съм поискала, заедно с моята колега тогава, председател на Комисията по архитектура, становището на държавата в лицето на Министерство на културата. До ден днешен няма отговор. Държавата, като собственик на паметника, трябва да реши, че той трябва да бъде премахнат. Общината, на чийто терен е паметника, ще съдейства пълно и изцяло, когато държавата вземе такова решение. Това е причината за инцидента на железопътната гара в Бургас от снощи, при който пострада 15-годишен ученик. Той е в тежко състояние в клиниката по изгаряние във Варна. Според психолози, дигиталната среда, в която живеят все повече децата, води до подобни инциденти и не винаги превантивните мерки и край опасните съоръжения дават резултат.
Централната ЖП гара в Бургас денонощно се охранява от полиция на местата, където тече високо напрежение и има поставени предупредителни табели. Но районът на гарата е голям и ние не можем да ги уварним всички пътници, кой къде ходи, какво прави. Всички деца нямат никаква работа в района на гарата. Да спрат с тази грешна практика, да идват в гарите, да си правят селфита на забранени места. На по-малко разстояние от 2 метра от контактната мрежа се образува волтова дъга, която в повечето пъти е фатална за човека. Предупредителните табели, че тук тече ток от близо 25 000 волта, не са спрели момчето да се качи на тази цистерна, за да си направи селфи. Касае се за изключително нелеп инцидент. За съжаление се образува волтова дъга и пред очите на 15-годишната му приятелка момчето пада в много тежко състояние. Според психолози, дигиталната среда, в която децата живеят все повече, често води до подобни инциденти. Желание за повече внимание, за повече лайкове. Появиха се нови течения като влогъри, блогъри, ютубъри и така нататък. И дори съм присъствала на спорове между децата ти, защо вече не ме следваш, защо не харесваш снимките ми. При децата няма страх от смъртта. Този страх се засилва с течение на годините. Колкото по-възрастен е човека, толкова по-голям е страха. Проблемът може да намери решение с повече превантивни уроци към децата от родители в училище, а от железопътна инфраструктура вече са започнали кампания срещу опасните снимки. Собственикът на Челси Роман Абрамович няма да може да продаде клуба, след като беше санкциониран от правителството на Великобритания. Активите на Абрамович и още 7 души са напълно замразени. На санкционираните е наложена и забрана да влизат в страната. Футболният клуб Челси е с ограничени права. Предстои издаването на специален лиценз, който ще позволи тимът да играе срещите си, а служителите и играчите да получават заплатите си. Клубът обаче няма да може да продава билети за мачовете си, нито спортни артикули. И за финал, шестима украински тенисисти и техните семейства вече са в България. Инициативата за подкрепа на бягащите от конфликта в Украина спортисти е на Българската федерация по тенис. Над 20 родни тенис клуба са заявили готовност да предоставят подслон и подкрепа на нуждаещите се. Три дни след като Федерацията по тенис изрази готовността си да подаде ръка на всички бягащи от войната, отзвукът достига до нуждаещите се, а първите украински състезатели са вече във Варна. Трябва да бъдем хора. Правих и призив към другите федерации, другите спортове, също да се отзоват, съответно разбира се, към сферата, в която са те. Украинските тенисисти ще получат и правото да се състезават в държавните първенства на България. Едно от най-важните решения, които се взел тренерският управителния съвет, е да бъдат допуснати с украинска картотека и да нямат проблеми, да не бъдат възпрепятствани в турнирния процес. И също така, това, което се случва с руски и белоруски атлети в момента, за мен е изключително несправедливо, тъй като те нямат абсолютно никаква вина. До дни у нас се очаква да пристигне и Вячеслав Белински, украинският партньор на двойки на Пьотър Нестеров. Още по-студено ще бъде утре. Подробностите очаквайте в прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Такива бяха новините по Светелна към този час. Още ще намерите на сайта ни bnetnews.bg. От екипа ни. Спокойна нощ!